good humor. They say I'm out of my mind, standing on the outside, but it's cooler, it's fresher. I like it here. Здравейте, приятели! Днешното видео ще е на тема моите Instagram последователи контролират един ден от живота ми. И ако това видео е интересно, продължайте да гледате. Първо искам да се извиня, че не бях качвала от една седмица някъде. Просто бях заета, но ето сега идвам с ново видео. Утре сигурно пак ще кача, други ден пак. И може би ще има влог от басейна. Искам да ви кажа, че в това видео ще контролирате моя ден, почти целия, само без вечерята. И ако гледате по-късно анкетите и резултатът се е променил, съжалявам, просто чакам по 10-15 минути и просто не мога да изчакам цял час или повече. И затова не си мисля, че съм ви измамила с нещо. И да, както казах, ако видеото ви е интересно, продължайте да гледате. Здравейте! Първата анкета, която ще пусна сега е дали да полежа още или не. И да, и ще ви покажа какво е станало. Да. Сега се включих, за да ви кажа, че пуснах анкетата. Ще изчакам 10-15 минути да видим какво ще са отговорили. Да, ще се включам. Здравейте! Радвам се, че избрахте да полежа още малко. И тук ще ви излезе резултатите. Благодаря ви! Ако нещо се променят като стане по-късно, не мога да чакам 1 час или повече, изчаках 17 минути и се надявам, че това е достатъчно. И да, тук ще ги видите резултатите и ще полежа още малко и ще се включа с следващия въпрос, следващата анкета. Да. Следващия въпрос, който ще ви задам е дали да си оправя леглото, защото е ужасно. Надявам се, че ще кажете да. По принцип обичам да си правя леглото. Някога ме мързи, обаче като го правя ме е страх да седна, за да не го развалям. Но не обичам да ми развалям в стаята, за това дори просто ще се радвам да кажете да, но ако кажете не, няма да го правим. Здравейте, ето тук ще ви излезат резултатите. Вие гласувахте да си оправя леглото. Това е, ето, оправих го. Не мога точно хубаво да ви покажа, но го оправих. Да, ще се върна след малко с следващата анкета и сигурно тя ще какво да кажа, защото съм много гладна. Да. Следващата анкета, която пуснах е какво да си облека. Казах ви да избирате между тези два туалета. По принцип харесвам, предпочитам този с белите къси панталонки, но вие решавате. Надявам се по-бързо да решите, защото съм много гладна. След като се облека ще ям, защото ми е топло с тази пижама. После ще се сриша, ще се оправя, но искам първо да ям. И надявам се по-бързо да изберете. Хора, вие гласувахте за аутфита, който исках. Ето, облякох се. Сега ще ви пусна анкета за какво да ям. И ако искате да видите резултата от миналата анкета, ето тук ще ви излезе. Ако искате да видите сегашната анкета, която ще пусна, ето тук ще ви излезе. Да, сега ще ви питам какво да ям и надявам се пак да стане по-бързо, защото съм гладна. Хора, сега се върнах да ви кажа, че изчаках 20 минути и резултатите какво да ям са еднакви. И просто искам по-бързо някой да гласува, защото съм много гладна и не се едно вече какво ще ям от това, което са гласували. Тук можете да видите, че всичко е равно и 20 минути чакам, вече съм много гладна. Да. Хора, радвам се, победи това, което исках най-много. Тоест, едно като каш с пръчици
настърган шоколад, банани, пури и всякакви работи. И затова може да хапна понички, но ще видя. Радвам се, че гласувахте. Ето тук може да видите. Вече мога да ям. И сега трябва да си го направя. Ще ви го покажа, когато го направя. И радвам се. Наядох се. Снимах какво съм яла. И сега е ред да се оправя. Така, първата анкета, която ще пусна е тази. И сега тук ще ви излезе. И в нея ще ви попитам с какво да си срещаш косата. С спрей за разресване или с нищо обикновено ресване, само с крепен. Нямам се да кажете с спрей за разресване, защото много трудно се разресва моята коса и много бързо се оплита. Но ще видим. Хора, сега погледнах сторито и повечето са гласували да се нареша с гребени спрей, да се реша, да, с гребени спрей. Ето, тук може да го видите. Между другото, ще ви питам дали да излизам, обаче тук що заваля, затова няма да излизам. И сега нека да се решим косата. Бях ви попитала с какво се срещаш косата, вече го направих. Бях ви попитала също така с какво да си почистя лицето, само с вода или с мицеларна вода. Резултатите са повечето всичките сте гласували да си почистя лицето с мицеларна вода. Ето. И сега отиваме да си почистя лицето, след което ще си го намажа с крем, ще си измия зъбите и ще ви попитам следващият въпрос.
Здравейте отново. Както видяхте от кадрите, изчистих си лака, изчистих си лицето, намазах си го с крем. Измих си зъбите, но не го снимах, защото не пожелах. И следващото нещо, което ще ви питам е, може би, да си подреда стаята, защото е кочина. Не е много кочина, само не е толкова разхвърляно, но или това ще ви питам, или дали да гледам филм или клипове в YouTube, или Съдбина кръстопът, може би, защото ми е много интересен. Много са ми интересни. Да, между другото, сега няма да ви питам какво да обявам, защото станах към 12. Това не ви го казах, но сега ви го казвам и докато се оправя, докато снимам, стана 2 и тогава закусвах и просто в момента не ми се закусва, в момента не ми се обядва, но ще ви питам, когато му дойде времето. Сега ще ви питам нещо и ето тук ще ви сложа анкетата, когато ви попитам. Здравейте! Пуснах анкетата, както сте видели, дали да гледам YouTube видеа и Съдбина кръстопът и изчаках 25 минути и повечето бяха гласували за Съдбина кръстопът, което не го очаквах, но се радвам. И сега ще си избера някои от епизодите. И ако искате да видите резултатите от анкетата, ето тук ще се появят. Ще ви покажа кой епизод съм си избрала след малко. И да, преди да започна да гледам Съдбина кръстопът, имам да ви попитам 2 въпроса. И единия сега ще ги пусна наведнъж. Ето тук някъде ще ви гледат и 2 анкети, които ще пусна. Също така, след като изгледам Съдбина кръстопът, може би ще ви попитам още едно нещо, но забравих какво беше. Както и да е, ще ви попитам още едно нещо, а сега чакайте още 2 анкети. Да. Сега, вие казахте да си изчистя стаята преди да гледам Съдбина кръстопът. Изчистих я. Подредих я, по-точно. Също така ви питах да изберете между чипс и... Сега ще видя какво беше другото. Между ето това и ето това. Всички избрахте ето този. Ето тук ще ви излезат резултатите. И вече свърших с всичко. Сега да започваме да гледаме. Аз гледах Съдбина кръстопът, но ми стана толкова интересно, че искам да гледам втори епизод. Даже го започнах, но не мога да ви покажа. И сега тук ще видите анкетата. Ще ви попитам дали искате, дали ми давате да гледам втори епизод. И ще видим. Резултатите от анкетата ще ви покажа ето тук. И както виждате, ми позволихте да гледам втора част на Съдбина кръстопът. За това започвам и мисля, че това ще е последното нещо, което ще ви питам. Да. Виждаме, приятели, това беше от мен. Надявам се клипа да ви е харесал. Постарах се много за него. Даже сутринта станах в 12 и си викам, че това не е сутрин, ами обяд вече, че няма смисъл да направя това видео. Беше ми трудно, но го направих за вас. Утре ще кача видео, в което ще ви показвам как да си направите сами летен декор за стаята ви, или за стаята ви, но мога да ви кажа сега какво да ви трябва, но искам да изненадам и
Може, ако си го направите, някой да ми сподели в коментарите на видеото, което ще кача. И мисля, че този клип стана добре. Може да пишете в коментарите дали ви харесва. Този път се опитах качеството да е хубаво. Защото телефона ми снима хубаво, обаче не знаех как да направя качеството. Сега ще видим дали ще се оправи, така че проверете, като пуснете клипа, проверете дали нещо се е променило. И аз ще проверя, ще ви пиша в описанието. И ако имате някакви въпроси към мен, които са по-лични, може да ми ги споделите на лично съобщение в Instagram. И да, това беше от мен. Надявам се клипът да ви хареса. Обичам ви! Чао и до следващия път!